И тези крекалници, бе, искате ли да чуете как спират? Като им викна и те спират да крякат така, искате ли да чуете? Сега това им е периода. Чувате ли, а? Силенцио! Цита! Ей! Цита! Силенцио! Чухте ли? Спря. Така правят те. Неделно кафе по черешата. Здравейте! Донесох си кафето от къщи. Днес е неделя. Бара тук, от който купувам кафе, е затворен. Така че нямам никакъв каймак. И за закуска имам една круша. Откъснах я току-що от дървото. Не са сладки. Не са даже и готови. Почти готови са, но не са сладки. Така че няма захар тук. Както ви казах в предишното видео, реших да се изправя пред това предизвикателство. 7 дни без захар. Знам, че някой ще каже, е голяма работа, аз съм без захар от 2 години, от 3 години, от 4 години. Добре, но ти си ти, аз съм аз, той е той, тя е тя. Всички сме различни. Нещо, което за един е лесно, за друг е трудно, а за трети е прекалено трудно. Ще попитате дали издържах. Горе-долу. Не. Не точно. Не и 100%. Ще ви кажа какво съм яла, защото това предизвикателство, аз реших да го поставя пред себе си, да поема това предизвикателство. Когато решаваме да поемем едно предизвикателство, защото излизаме от нашата зона на комфорт. La comfort zone. Да излезем от зоната на комфорт. И като първо предизвикателство, аз съм решила всяка седмица да си измислям по едно. Като първо предизвикателство, защо избрах да не консумирам захар? Защото от много време се опитвам да го направя и не успявам. Не успявам по един ред причини. Защото захарта е дрога, което вече се знае. Защото работното място ми е, там ми е много напрегнато, защото там съм истински мултитаскинг, което е много вредно за мозъка. Моето внимание е пренасочено 2 пъти в минутата, 3 пъти в минутата и много бързо се случва всичко. От отговаряне на телефона, от писане на имейл, от клиента даванти, клиент пред мен, от смяната на езиците, от смяната на всякакви проблематики, които могат да се появят на работното място. И оттам се появява един нервен глад. И когато ни е нервно и напрегнато, като хапнем нещо, особено нещо неразрешено в кавички, се почувстваме по-добре. Кафето го пия без захар от над 20 години. Но аз не говоря за бялата захар, която добавям в нещо. Аз говоря за някакви там приготвени неща. Виждате в канала, аз ви показвам сладкиши, сладки рецепти. Това го правя, защото вие го искате. Гледанията на една торта мимоза, на едно тирамису, на един кекс, едно видео за баптистерия в Пиза, беше последното видео, и за катедралата в Пиза. Много значителни за историята на изкуството монументи, които не достигнаха дори до 3000 гледания. И всъщност аз спрях да се занимавам с тези сериозни неща и започнах да ви публикувам по-лежерни видеа. Така, какво ядох през тази седмица? Бях решила да се отдам на месо, риба, яйца и малко зеленчуци от зеленчуковата градина, от нашата зеленчукова градина. Но така става една палео диета и тази палео диета ме прави нещастна, защото не съм много по месото и по рибата. Да, консумирам ги, но не ме прави щастлива, както примерно зеленчуците. И тази седмица си приготвих, аз от много време си приготвям храната ексклузивно вкъщи. Или 90% вкъщи, 10% си позволявам нещо, което е приготвено навън. Сега е периода на тиквичките. Всеки ден съм си правила гриловани тиквички, патладжани, моята хидратираща вода. Една риба, казва се ричола. Тя е много така престижен сорт риба, която е ловена, не е от рибарник. Тараторче, всеки ден си нося таратор на работа. Пилешко месо, което си приготвям на грил. Пълня дисагите и отивам на работа. За пилешкото месо си приготвям сосче ситронет.
Зехтин, сол и лимон. Разбивам го, ето вижте как се получава. За салата и за пилешко месо е много вкусно. Всеки ден съм яла черен шоколад, 70% какао. Пилешки дропчета, тези бадеми ги обожавам. Бадеми, които мокрия вечерта и сутринта ги обелвам. Ето ги пилешките дропчета. Пак патладжани с магданоз, с домачи. Тиквички, тиквички много. Приготвила съм си една фритата, омлет с рикота. Краставици, домати, всичко от градината. Домати с ориз, публикувала съм ви рецептата. И няма да го гледам. И няма да ме вика. Когато са първа смяна, намирам винаги закуски, които ни оставят. Този, който ни носи закуските в хотела, оставя нещо и за нас. Но аз предпочетох моите намокрени бадеми с маслини. Когато съм на работа, излизам да се храня навън. Не искам да се храня вътре. Излизам на дневна светлина, на въздух, гледам небето. И така ми отпочиват и очите. Приготвям си всякакви зеленчуци на тиган, пълня патладжани. В този ден си бях приготвила и чушки пълнени по-български с сирене и яйце. Ето ги в готов вид. Слагам ги в кутийки и заминавам. Патладжани в каруца с моцарела по средата, но тези са приготвени на фурна, не са пържени, както иска рецептата. Тук пак имам чушки пълнени с всякакви зеленчуци и моцарела. И така. През тази седмица съм яла няколко зрънца грозде и друго някакъв плод, нещо беше няколко резенчета пъпеш. Намерих много хубав сладък пъпеш, няколко резенчета пъпеш. Горе-долу издържах. Снощи един клиент си поръчал, те, нашите клиенти постоянно си поръчват Glovo, Just Eat, тези приложенията, които им носят храна в хотела. Влиза един от Glovo, оставя ми една кутия с пица под носа и като усетих този аромат, казвам на колегата, о, давай да изгърмим една пица, да си я разделим, аз ще взема едно малко парчети и ще изядеш останалото. Поръчахме си от Аличе пица, аз си взех моята любима с фьори ди дзука и ачуге, цветя от тиквички и рибки аншуа, минава самолет. И поръчахме тази пица, за мен той си поръча маргарита, за мен фьори ди дзука. Донесоха ми 4 парчета, аз имах намерение да изям само едно парче, изядох 2 и прибрах се вечерта. Вчера имах много изнервяща втора смяна, много динамична, много неща се промениха за нула време и това е стрес за мозъка. Прибрах се вкъщи 12 часа, гладна и си помислих, ще изям 2-3 лъжички кисело мляко. Отворих шкафчето на моя мъж закуските, взех една закуска пълна с една като тортичка направена с ябълки и напълнена, изядох си това, развалих всичко. Но, добре, няма нищо, не е проблем. Аз скоро ползвам и self-kindness в моя живот, защото искам да съм любезна със себе си и този вътрешния глас, който е най-голямия наш критик и който ни спира, който ни забавя. Вместо да си казваме, защо, колко съм несериозна, не издържа, колко съм тъпа, колко съм грозна, колко съм това. Не. Трябва да говорим със себе си по най-приятелския начин, както говорим с най-големия си приятел. Добре, изкуших се, изядох това нещо, окей, стоп, все едно нищо не е било, няма да се чувствам виновна, няма да се обвинявам, забравям, отутре започвам пак наново. 2017 година пробвах кетогенната диета 2 месеца. Един месец абсолютно стриктна кетогенна диета и един месец съм си позволявала нещо. Тогава го направих за да сваля 4 кг. Но когато свалих тези 4 кг, разбрах, че съм си подобрила цялостното състояние. Имах проблеми, примерно вечер ме боляха краката. Прибирам се вкъщи, цял ден съм на крак, нали знаете, на рецепцията съм изправена 8 часа. Прибирам се вкъщи, нямам сили да си приготвя вечерята за семейството и се оплаквам. Колко ме болят краката, о, как ме болят краката, как ме... Когато изминаха 2 месеца на кетогенна диета, болките в краката изчезнаха завинаги. От 2017 до днес никога повече не са се върнали. Освен това, тогава беше една така посттравма. Най-трудният ми период в моя живот, около преди 8 години. Справих се сама,
с малко дете, в чужда държава. Много неща ми се насъбраха на куп. Бащата на моята дъщеря си напусна къщи, беше се влюбил в една друга жена и ни остави аз сама с малко дете. Голямо куче, възрастна леля и голяма къща. След няколко месеца лелята почина пред очите ми. Аз си забраних да мисля за този епизод. Забраних си, защото психологически бях много слаба. И си забраних да мисля и за това, че тя почина пред очите ми. Загубих работа в същия момент. И в месеци, няколко месеца дистанция всички тези неща ми се случиха. Издържах, справих се сама, без помощта на психолог, без помощта на някакви там хапчета, неща. Абсолютно сама се справих. Но ми останаха последици, останаха ми някакви такива белези. В един момент получих нещо като паника, так може би, със сърцебиене. Седнах на дивана и не разбирах какво се случва с мен. Изпитвах огромен страх, но рационалната част питаше от какво те е страх. И емоционалната част отговаряше, не знам. Това нещо продължи за около 30 секунди, една минута, много кратко, но аз разбрах, че има нещо, което не е окей. И оттам се започне едно трудно дишане, затруднено дишане. Като се проявяваше така, искам да се прозявам. Не мога нито да започна прозявката, нито да я завърша и си покривах устата. Изяпам, не мога нито да започна, нито да завърша тази прозявка. Сама разбрах, че това е дишане тревожно. И си бях купил един сироп от една от най-добрите производители, Абока в Италия. Билкова, някакъв сироп с глок, с жълт кантарион, за да мога да спя и да си почивам, да отпочивам нервната система, но с тази кетогенна диета 2 месеца, аз не знаех, че ще си изликувам и това дишане. Това дишане изчезна. Не, че не се появи никога повече, дистанция от години се е появил 1-2 пъти и то за кратко време. Но си оправи и това. Това само благодарение на не консумиране на захар, освен че краката не ме боляха повече, освен че си излекувах дишането, което не очаквах и не за това го направих. Сънят ми беше дълбок сън. По-малко часове спях и се събуждах по-отпочинала. И усетих една свобода от зависимост. Защото на моето работно място средата е много динамична, изнервяща, много проблеми, които трябва да се разрешават бързо. И това нещо ми изнервя. Следствието е да сложа нещо в устата. И аз не искам да сложа в устата тиквичка или краставичка. Искам въглехидрат, искам захар. И след това, аз като разбрах всички тези благоприятни влияния на това, че съм се освободила от захарта и от въглехидратите, опитах много пъти да се върна назад. Опитах през годините да спра захарта, да спра въглехидратите. Никога не успях. Не успях. Просто не успях. Защото хранителната индустрия плаща луди пари, милиони, милиарди, за да проучва, и не мога да ви кажа точния термин, пика на удоволствие. Но точният термин не мога да ви го кажа как, защото трябва да не си го спомням. Правят тези проучвания, за да може ние да изпитваме това удоволствие и да купуваме тези неща и да искаме да ги консумираме. Но тази свобода, която усетих, бях премахнала емоционалния глад, нервния глад. Към това нещо искам да се върна, но през годините ми е било много трудно да го направя. Затова сега, следващата седмица, новото ми предизвикателство е, продължавам старото без захар, новото ми предизвикателство е без въглехидрати. Ако един път се случи нещо и сложа в устата парче, не знам, пица, нещо, пица едва ли, но нещо друго, ще си простя и ще продължа напред. Дори да постигна 80% да се храня така, както искам на теория,
На масата съм си написала, нали, с хартия, да, но на практика не успявам. 80% да успея, 20% да си позволя нещо, аз пак съм щастлива. Вие питате какво ядеш, че не напълняваш. Това, че не напълнявам, не е вярно. Имам килограми в повече, но не правя някаква драма, защото една жена на 50 години е абсолютно физиологично нормално да качи някой килограм. И килограмите на 50 години плюс, къде отиват? В зоната на корема. Така че прощавам си, това е физиология, това е химия в организма след консумиране на захар на въглехидрати, но се старая 80% да съм прецизна, 20% ако си позволя нещо, прощавам си и вървя напред. Не означава, че като съм спряла и ето край спрях, сега ще ям всичко. Не, позволих си нещо, излязох от моя ритъм, но продължавам напред както до момента и си прощавам. Така. Сега искам да ви покажа и реколтата. Тази е днешната реколта. Не е много, но днес е неделя. Вчера имаше повече неща. Патладжани, вчера имаше и тиквички. Сега явно не са още за обиране. От тези бобчета има много в хладилника замразени. Да си ги приготвя на салатка. Има и теория, че бобовите са вредни. Сега теории много, хранителни режими много. Италианците... аз се изнервям много, когато някой ми коментира, в Италия се яде само паста и пица. Категорично ти реши, че се яде паста и пица, това не е вярно. Това е най-известното в света, италианско в света най-известно е това паста и пица. Но не е така, все повече хора се обръщат към палеодиета, кетогенна диета, веганство, вегетарианство. Средиземноморската диета не е това, което ни представят, не е това. Съвсем друго нещо е средиземноморската диета, но това сега е маркетинг, средиземноморската диета. Ако искате, откраднала съм диетата на моята зълва. Ще ви кажа италианските диетолози какво предписват, каква диета за отслабване, всички стандартни италиански диетолози. Така че в коментарите кажете ми дали искате тази диета. Взела съм един, тя ми направи фотокопия, имам лист хартия с нейната диета и ще ви кажа. Която е, не е, тя е, да, персонална диета, но е много разумна. Може да се апликира върху всички хора, защото е много разумна. Разумен начин на хранене. Сега ви оставям, имам един нов навик в моя живот от 2 месеца и половина. Всеки ден правя около 5000 крачки, ако нямам време са 4000 или са 3000 или са 6000, ако имам повече време, но аз правя тези крачки на въздух, сред природата, гледам небето, защото това ми помага да имам по-добър сън, защото напоследък имах проблеми и с съня, събуждах се много пъти и откакто взех да си броя тези крачки ежедневно, абсолютно ежедневно, сънят ми се подобри. Това е друга тема обаче. Сега ви оставям, имам нов проект върху който да работя следващата седмица. Не чакайте видео, освен ако не реша да ви публикувам някоя рецепта, защото работя върху моя нов проект, който ще се хареса много на хората, които са в канала заради историите и заради Рим. Приятен ден на всички, правя си моите 5000 крачки, отивам вкъщи, приготвям си нещо да си нося за хапване, плюс моята хидратираща вода и отивам на работа. Благодаря ви, че гледахте, че бяхте с мен. Напишете ми в коментарчета, вие консумирате ли захар и как се отървахте от захарта, ако сте успяли да го направите. Бачи, абрачи, поздрави от Рим! Чао, до скоро! Днес не знам дали ще успея да направя 5000 крачки, дори да са 3500 за мен е абсолютно окей. Утре повече. Колкото мога, толкова важното е да бъде всеки ден, да съм постоянна.